Поредицата приказки на път продължава с почивката ни в хотел Гранде Виста. Спряхме се на него заради специалната му програма по повод 1 юни, но преди да ви разкажа за нея, ви развеждам из просторната ни стая с красива гледка към язовир Батак. Чиста, уютна, специално подредена и оборудвана за малките и гости. Алек винаги е най-нетърпелив за басейна, там прекарахме и голяма част от времето по залез с изглед към планината и полето е вълшебно. За възрастните пък има сауни, парни бани, голяма зона за релакс и водни легла. Храната в ресторанта също много ни допадна, а детските столчета бяха опаковани с фолио по този начин. Страхотно решение, не го бях срещала другаде. Пред самия хотел имаше и големи надуваеми замъци, където децата да се забавляват от сутрин до вечер, родителите им също. А детския кът ни изненада с размерите си, зона за аркадни игри и такава стил джунгла с парзалки, мостчета и тунели. Вечер имаше и анимация с различна програма, детска дискотека, голям плюшен мечок, много танци и песни. Вече е решено, ще се върнем отново.